Здравейте всички, аз съм Айс и този епизод така ще го запиша набързо, понеже преди малко ставам и гледам ето това. И просто реших да го запиша и да се надяваме, че ще ни се падне нещо хубаво. Но нека да отворим първо тези фри честове, малко да се намалят, да си намаля звука. Така, добре. Това е доста добре. Нека тук да донейтнем. И така като виждате, събрал съм така 11 000 паричките. Нека... Добре. Да се надяваме, че ще ни се падне нещо хубаво. Poison. Голем. Skeleton Army. И торнадо. Добре. Горе-долу съм доволен, но не чак толкова, понеже може да ни спадне нещо много по-хубаво. Реално, виждате епика, който използвам с Skeleton Army и Goblin Barrel. Но да, преди използвах торнадо, но вече не чак толкова. Да, нека да направим една битка. Този клип ще бъде супер кратък, понеже само за Magical Chest и за Epic Chest бе. Да, промених си малко дека с Mirror добавих. Добре, нека да... Така. Добре. Добавяме там едно мускитарче да добавяме. Да. Той афъка ли или просто му е побавен интернет от моят? Нищо. Да, но тази игра, понеже няма много памет на телефона. И... да, ето, 3 коронки. Добре. Така. Хора, да. Напишете в коментарите какво се очаквали да има в Epic Chest. Реално, за мен очаквах повече неща да има. Повече неща, 16 епика, да, ама поне нещо по-хубаво да беше. Но да. Аз бях Бой и ще видим в следващия епизод. До скоро.